Раздаваме горещи въпроси и горещи фурнети. Да видим отговорите. Преписваш ли на изпити? Ами понякога, да. Как преписваш на изпити? Чат GPT. С телефона. ChatGPT. ChatGPT. Момчета от изпит ли излизат? Не точно от лекция. Утре имаме изпит. И днес имаме изпит. И вечерта. Преписвате ли на изпит? Не. Понякога. Нали? Кой е най-ефективният начин да препишеш на изпит? Не, до това ще се излъчва. Ами... Всеки преписал на изпити, стига да знае как да го прави и за какво го прави, смисъл. Преписвал ли си? Никога. Само им помагам. Много ли твои колеги преписват? Случва се, ама аз гледам да не им обръщам внимание, защото, нали знаеш, трябва фокусът ти да е върху победата, не върху конкуренцията. Spectacular. Give me 14 of them right now. Айде да сте живи и здрави. Те са топли, парят. Успех на изпитите!